Филипина Цонева, майката на Алекс, все още не може да повярва колко много хора са се отзовали за толкова кратко време и са събрали сумата необходима за операцията на Алекс. От тук нататък на нас не предстои по-важното изпитание, всичко да мине наред с операцията, дай Боже Алекс да се възстанови. На 13-14 юли ще има благотворителен базар, като мястото ще бъде пред гимназията по дървообработване. Средствата, които ще се съберат от благотворителния базар, ще бъдат използвани за разходите по пътя, престоя и изследванията след операцията на Алекс. Ако нямаме нужда да изразходваме всичките средства за неговото лечение, парите, които останат, ще бъдат в последствие дарени на някое дете, което има нужда от тях. От екипа на TVN пожелаваме на Алекс успешна операция и едно щастливо детство.